Здравейте! Ще продължа с моите представяния и интересни истории, но този път искам да поговоря малко за диодни лазери, понеже виждам адски много реклами, в които погрешно се казва, че те използват лазер, диоден лазер с 3 или 4 дължини на вълната. Не, грешно е, трябва да се каже 3 или 4 дължини на вълните, защото от тях се излъчват наистина различни дължини на вълните, които могат да покриват александритна или неодим-ялова. Определено нямат нищо общо по начин на излъчване, но това са различни дължини на вълните и затова това е коректното. Освен ако въпросната реклама няма предвид, понеже се говори за лазерна епилация, за косми, за дължина на вълната. Ама, надали. Благодаря.